Аз съм Стоян Златков Златков. Завърших миналата година Златарски с IB с 37 точки и сега уча в университет в БАД с финанси и счетоводство. Сега една година по-късно, какво можеш да кажеш за уменията, които си придобил в гимназията? Как са ти помогнали в университет? Просто ми помогнаха всъщност. Интересното беше, че това, което учихме, примерно по икономика, ми влезе напълно в употреба, защото през цялата година ние учихме почти същите неща. Аз можех доста лесно да се осланям точно на това, което съм научил. И ако си учил в училище в IB конкретно, това, което с него ще продължиш, доста се препокриват нещата и много помага. Като цяло пак имаше трудни неща, защото се натрупва върху него, но беше доста добре и аз съм много доволен. Какво е твоето послание към хората, които те първа им предстои да кандидатстват? Ами да учат, това е. Без да учат, дори да успеят да излъжат някой, няма как да се продължи. Училището предоставя възможността да се научи, така че трябва да се просто използва на максимум. Много ще помогне за напред. А ти си изкарал 37 IB точки, това е страхотен резултат. Каква е формулата на успеха според теб? Ами постоянство и да човек, който учи, да намери какво най-добре му помага в ученето просто и да не се отпуска. Да иска да успее и не знам, да не се кара с учителите, защото те могат да помогнат. Разбира се. А сега една година по-късно ти си отново в училище. Как те кара това да се чувстваш? Носталгия. Тук е много хубаво. Първо, че е в България. Второ, че тук съм прекарал 2 години от живота си. Не знам, липсва ми.